и усетих бащина закрила. За това си, село родно, най-красиво на света, и два живота да живея, живял ги бих на Александровска земя. Уважаеми жители и гости на село Александрово, добре дошли на нашия празник. Гости на нашия празник са господин Пламен Александров, заместник кмет на община Свищов, госпожа Таня Викова, началник отдел култура община Свищов, господин Валерий Николов и всички други. Певческа група Росна китка при Народно читалище Наука и възпитание 1924, село Александрово, ви поздравява с песен за село Александрово. Детство и младост, тук с много радост, и живяхме, знай, също като в рай. Дето да идем, пак да те видим, милосердно в най-цветни светлате. Александрово, село хубаво, село най-добро, най-обичано. Александрово, село хубаво, село най-добро, най-обичано. Рано се будим, много се трудим, че от земята идват благата. Тук ще останем без да се каем. Мило село, знай, тук ще сме до край. Александрово, село хубаво, село най-добро, най-обичано. Александрово, село хубаво, село най-добро, най-обичано. Поздрави и от нашите гости от град Свищов, от клуб Естрада с ръководител Антоанета Георгиева, Никол Борисова, песен "Не ме гледай така, момче", и Ивана Вълдъркова, песен "Някъде до мен". Не ме гледай така, момче, не ме гледай така.
Доказателство за техните успехи са аплодисментите, които звучаха в залите, и награди,
с медал за сценичната ни изява. Ще чуете на и видяло, Мове Петрано хубава, руска вода налива, мило ми е мамо, драго ми е татко, Шинкели. В изпълнение на певческа група Росна Кица към Народно читалище наука и възпитание 1924 в село Александровско. Както
Александрово, от ваше и от мое име да изкажа нашата благодарност към община Свищов, отдел култура и най-вече към госпожа Таня Ликова и служителите към отдела. Благодарност и към кметско наместничество село Александрово в лицето на на кметския наместник господин Слави Славев и финансиста на кметство госпожа Величка Христова за търпението, уважението и помощта, която винаги са оказвали и проявявали към нас, към нашата дейност, за да сме днес това, което виждате. Да сме облечени с тези красиви носии, които много харесваме. А за да ги имаме, трябваше да направим и спечелен проект към Министерството на културата, за което много ни помогна кметско наместничество село Александрово, община Свищов и най-вече госпожа Величка Христова. Изказваме нашата благодарност лично на кмета на община Свищов, господин Станислав Благов, и заместник кмета на общината, господин Емил Димитров, които с лични средства помогнаха да закупим към читалището така мечтания бял тъкан, който винаги ще ни напомня за техния жест и едно чудесно допълнение към нашата Александровска музика, която е единствена в района. Няма да забравяме и арестантите, които обработват земеделска земя в нашето землище и които винаги са се отговаряли да помагали с парични средства в нашите дейности. Това са Юлиан Георгиев Царев, Михаил Митев, Синето Петров, Георги и Кирил Емили Карайсен, Борис Димитров Алехов. Специални благодарности и към госпожа Искра Крумова, началник Сметна палата в Търново, която ни уважи с нейното присъствие на нашия Следва изпълнението на нашата уважавана певица и съселенка Райна Янкова. Добър ден, уважаеми гости на село Александрово. Много се радвам на празника, който нашето читалище сътвори и събра хората от селото да си разнообразят живота поне за час-два. С моята китка от песни искам да поздравя всички гости на селото и да им кажа добре дошли. Първата песен се казва "Слънце зайде". Слънце зайде, мрак припадна, само моята майка е сама. Знам, че всяка вечер се разтъжва с песните ми още къдете. Аз пораснах и не помня татко. Знам, че мама черно старя
бързо старя. Никого не търся и останах сам на този свят. Любовта ми е в моите песни и приятелите ми добри. Любовта ми е в моите песни и приятелите ми добри. Втората песен се казва "Знаеш ли, любе, помниш ли?" Знаеш ли, любе, помниш ли, кога се двама любехме, кога се двама любехме, какви си думи думахме. Който се първи ожени, 3 години болен да лежи, 3 години болен да лежи, на 4-та да стане. Бог да убие майка ти, майка ти още е баща ти, дето ни двама раздели и пътята ни любе порази. Река Марица, ракия да тече, а тревата чопка салата. Река Марица, ракия да тече, а тревата чопка салата. Хумор, роден сред народа. Когато четем разказите на Чудомир, трудно е да си отговорим какво така силно ни привлича в тях. Дали описваната весела случка, дали героите или самият автор, който уж се мъчи да ни издава присъствието си, но който с цялата си душа се смее заедно с нас. В Чудомировия смях е вложено всичко. И неизтощимата сила на народа, и радостта на обикновените хора, и съкровищата на народната мъдрост. Светът на Чудомировите герои е селото и малкият провинциален град. А сега пред вас ще оживеят героите на Чудомир. В ролите на провинциалистките ще видите Величка Гънева и Радка Станчева. Чакай, ма пешки! Къде ходиш, ма? Цяло лято не съм ти виждала. Какво правиш? Остави се, сестро.
заувил да обявяваш нашия град за курорте, но прави си сметката. Родът ти е голям, напълнил е цяла България, ще почнат да се точат гости всяка година, че бял ден няма да види. И тъй излезе. По-миналата година се довлече сестра му от Пловдив, сестра му при 3 деца и свекърва. По-миналата година пак дойдох, защото докторът им бил казал 3 лета подред да идват. По корем си повлякох, сестро, докато ги отбият тази година да не идват. И тък му си мислех, че това лято ще си почина, се домъкна братовчетка му, парясницата от София. И не иде сама, другарка си води. За общество къде е водила? Напуснала мъжа си хубавицата и дошла тук да се оправи нервно. И оправи се кучката нервна. За 2 месеца 3 кила и 600 грама е качила. И още покачва. И колкото тя дебелее, сестро, толкова аз послабвам. Колкото на нея не минава нервената болест, толкова мене ми хваща. И сега, като стоя те в кухнята, като ми се разиграе нервът, не виждам какво правя. Миналия ден, като запъртосах Станковичната котка с делафа, на място остана. Тя ми я зарови после в къщето. Ами аз, нали, сестро, какво да ти кажа? Родна сестра, дето се вика на мъжа ми. И пак до гуша ме дойде. Като дойде и като рекла, ами како? Вие как сте бездетни? Да доведох децата да ви развеселят в къщата. Ма Пешо, каква се веселиема? То раждало, че не помислило. 5 хайдутина ми домъкна, пак е положение. Какво да ти кажа? Като почнаха да се катерят по круши, по ябълки, по сливи, не оставиха в кът, че не притършувано. Една саксийка има с бяло мушкато, нали го знаеш, кичеството, честото. От корен го отскубнали, Господ главите им да отскубни дано. А нашите, като се наспят като вдови и право в кухнята. Оле, колко ви е хубаво млякото стринке, колко ви на хубаво ви мирише маслото, мадам, сиренето ни било балканско, медът ни миришел на липов цвят, натъпчат се като чували и хайде на разходка. А аз мия паници по цял ден и готвя и кучилката ни излиза от ръцете ми и като рекли: какви хубави бъклави правиш, стринке, какви тънки баници точиш, да им се поточат чарлата дама. Аз онзи ден бях изцедила доматен сок в качето, да го сваря с зима, да вземат 2 дъргалаци и да потопят котката вътре, че да стане червена. Още му червенеят носовете дано. 3 кафени чашки ми щупиха и 2 чинии. А най-много ме е яд за едната чиния. Ти ги знаеш, от сватбата ми беше едната останала за червени тюлове, прошарена по краищата. Много ме е яд. Нашата кукусница път, додето се държеше на голямо и все против мъжете говореше, щом качи второто кило, почна да си къдри косите и всяка вечер я изпраща на Дона Хелина космина. То да е барен мъж. Чунким не знае, че майка му доскоро чуждо хране береше и да е на някаква служба, а то трудова. Завчера, в неделя, връщам се от черква и какво мислиш за Варвано дома? Двамата дънгалаци по-големите да вземат да окъпят кучето в коритото на чешмата. Гърнали го на земята и като го почнали с кокали
да го чешат, дето Теня ми го донесе от Зарския панаир, лошо ми стана. Като погледнах пък малките, те пък като намерили цепените парцали, дето бях влезала чишата като черги от тях, покъсали парцалите, като ги навързали по дърветата, като обрали зелените кратуни, като ги накачили тях. Какво да ти кажа, да се правят градинско увеселение? Сестро, те се веселят, а мене като плъсна една глава, цял ден не мога да се надигна от теглото. Цяла нощ Теню ми е турял оцетени кърпи на челото, едва на разсъмване съм го заспала. И като речи нашите говори, как бързо минават от времето стринки, как неусетно се минаха 2 месеца, а не питат мене, че тези 2 месеца ми се видяха като 2 постни години. Абе най-много мене ме е яд на наш Теню, дето се зае да обяви града ни за курорта. Какво му и курортно думали, сестро? Дали малачките, те вдигат пушилка зарани утре и вечер, дали говедата, дето и те и мочат, и пушат, и мухи въдят. Ами болести ли няма? Не умря ли миналата неделя настояната лигаджията момчето от оптика? Ами Кина Озунчина, ами баба Тота, ами на Мито Пазвантина, не умряха ли двете момиченца? Болести, болести, пълен града с болести. А те като рекли курорт. Какво му е курортното, бе? Ама аз ще има да му вършеят тръни на наш Теня над голата глава. Ама де да види? Балкански въздух имало. Чунки в нашата парясница не живее до семинарията и Витоша не е до пътните врата. Келепир търсят Тодорице, Келепир, балкански въздух, Келепирджийки. Келепир ли? Търсят те, ама да има да вземат. Лятос, щом се стопли времето, грабвам си куфарите право от тях. Отивам и никак няма да ги се обажда. Отивам, цяло лято ще стоя от тях, да се пукнем от теснотия от горещини. Да ги науча аз тях как се къпе квапка с томатен сок и как се чеше куче с кокарен греб. Аз да зная, че ще ми се обадят лято с писмо, че пак ще дойдат, веднага ще им телефонирам, че отива на Солудер ден да се изтеря стомака. Но ако не ми се обадят и се изтърсят изневиделица още след Велик ден, съм мислила друго. Сам вчера говорих с Ганя фелшера. Той, нали знаеш, води на Леля Бена на мъжа и сестра на дъщеря. Та щом дойде месец май, да закачи на нашата борта едно бяло байраче. Жълто бяло. Едно жълто байраче. Едно жълто байраче и едно обявление, че в тази къща има заразителна болест. И ще се изреждаме, сестро, по една неделя всички да лежим, за да се отървем. И какви бяха тия гости, какво беше той чудо! Народно читалище Слънце, 1925, село Алеково, поздравява всички жители и гости на село Александрово по случай този хубав празник, който се провежда за първи път и с пожелание всяка година на този ден да бъдем заедно. Певческата група Здравец към Народно читалище Слънце, 1925 село Алеково, ще изпълни песните Сред селото на Мегдана, Съдила мома край море лозе, Хубавата Данка, Село Бреница
и китка стари градски песни. Поздравителен адрес до Народно читалище Наука и възпитание 1924, село Александрово, община Свищов. Скъпи Александровчани, уважаеми самодейци, приемете нашите най-искрени и топли поздравления по случай вашия празник. Този празник, посветен на родния край, е вълнуващо събитие, което е свързано с нашите традиции и е послание към младите ни потомци. Родолюбието е присъща черта на българина. Обичта към родината и родния край е възпявана в много от нашите песни. Прекланяме се пред нравствената сила, с която достойно крепите родовите ни традиции и съхранявате семейните ценности. Позволете ми от името на Народно читалище Слънце 1925, село Алеково, да изразя възхищения от родолюбието, възрожденския дух и християнските добродетели, които носите и предавате на младите поколения. Бъдете здрави, все така жизнени, самоотвержени в самодейната, читалищната и художествена дейност. Честит празник! Председателят на Народно читалище Слънце ще поднесе скромен подарък от сърце от Народно читалище. Уважаеми жители на село Александрово, уважаемо наследство, уважаеми гости на главното тържество, позволете ми от името на Народно читалище Слънце 1925 село Алеково да ви поздравя в случай този празник, да ви пожелая крепко здраве, дълговите, благополучие и всяко едно добро начинание в това читалището мероприятие. По този повод съм почтил от настоятелство да поднесе един скромен подарък и го връча на председателя на читалището. Валява ми една скромна картинка с хубаво цвете и една вазичка с свежо есен цвет Димитровче и да си пожелаем нови срещи и успехи в нашите мероприятия. Хорото се
традиционално градче или селото, все едно. Той ще ви запознае с нас, със своите герои, онеправдани от живота, но силни и честни в своя труд. И когато ви доскучае, спрете се пред портата на Каксийка и се вслушайте в безкрайните удумки на непозната провинциална бабрица. Не съм от тях, Каксийке. И Радка Станчева. Не съм от тях. Не обичам Каксийке. И не съм от тях. Ама има едни жени, като разчекнат едни уста, като ханжийска порта. Онзи ден, както си седял дома и приплитам пета на чораба на наш деня, през прозореца, тя се надпушинила в кожи, приметнала плетена чанта без ръка, с мотив. Тин. Право доктора влиза. Женена жена на сестра, да си седне в къщата, че да си гледа работата, а то фитнало се, не оставя човека на мира. Цяла година и половина я гледам, все зъби поправя. Какви бяха тия зъби, ма? Какво беше той чудо? И по непцето и да бяха никнай. И всичките дупки да бяха. Пак щяха да се оправят. Развали кучката къщата му на човека. Жена му горкичката, като я гледа, овка, пъшка, тръжка се, караха се, биха се. Пък сега, като я гледам, напудрена, излиза, шапката и килната малко на фантазия, почна май да се покръщува. Не съм от тях Каксийке. Не ги обичам тия работи, ама изпъденото изкуплинче разправило на Бона Кевина, тя пък казала на нашата деца Съпчовата. Ама и то не било стока. От 2 месеца било без работа и все някакъв подофицер вечер го изпращал до вкъщи. Уж бил от тяхното село. Ама то остава ли ми време от пуста работа да отида, да разбера, да поразчувъркам работите. Дали не е някой модерен братовчет? Пъти да ти кажа ли? Работа ли ми е да се бъркам хорските маскарлъци? То най-добре е човек да си седи в къщата, да си гледа работата и да не се смразява с хората. Че онзи ден, като отидох, опъна посажийки на Божи Божие. Нощуите им от 2 години не изтъргани, месалите им мръсни, загорели от тесто, върнени виновище, котката спи отгоре. А къщата им се кажеш вторничен ден след пазар. Най-добре е човек да си седи вкъщи, да си гледа работата, да го приметено, ушетано, а то онзи ден, пък околчеви, там па никога не се дигат завивките. Както се измъкнат сутринта от креватите, не стоят цял ден. Един ден реках на госпожата: ама, виж, що не си оправите креватите? Пък тя: научно кай, да се проветрява. О, то, че я мързи, ами защо лъжи хората? От тях спалнята им е разстребяна, във всекидневната им е на възглавница разпрана и глинарника им виси на криво, а пък кърпата им за лице, ще кажеш, цигани са се бърсали с нея. Ама, ние работа как си е. Наш Теньо да й казва: във всяка къща и наредба, всяка коза за свой крак. И е много прав. Не бива човек да приказва, да се смразява с хората. О, ами аз се заприказвам, да взема да си вървя, че съм стала малката да вържи лук у дома, ще вземи да го приболи, че да замирише като кога минеш край парапанкини. От тях винаги къщата им мирише на загорели манджи. Тук каква ли е къща? Ама нали има прозорци на кише, единия гледа надолу из улицата, другия гледа нагоре, на единия прозорец стои майката, на другия дъщерята. Не пропускат човек да мине
докато не разчубъркат целия му род до 9-то коляно. Женена жена, стара жена, възрастна жена, да си седи, да си гледа работата, а то тръгнала по ума на дъщеря си. То си инженер е прибискал, онзи съдия би опитал за нея, чуйте, хората са полудели цял живот ли сгорели манджи да ядат. Тя да не излезе нейната работа като на Деша Коликова. То се е искал, он е щял да я краде, а цял живот се стои вкъщи смутена и сбръчкана, че и ейно кантонерина и се разландисва вече. Той пък какво ли търси? Чунким ги знам майка му как го роди 4 месеца по-напред и какъв байрак раздяваше из долната махала. С нощи, като си прибирах прането из двора и по-надолу от нашата къща, 2-3 къщи, тупур, нещо се събори. Тръснах трехите на дървата и купнах да видя какво става. Какво мислиш? На Пена Цанкович на вдовицата до портата, от лявата страна, от това съборени 3 керемиди. Тъмно беше, ужасно да видя какво ги съборили. Ама сутринта станах рано. Отивам и какво мислиш на мен? 3 мъжки стъпки на обувки с гумени топове. И викам, ама, така беше тъс топордия с нощи у вас? Пък тя ми вика, госпожа Котарак кай съборил керамидите. Котарак ли? Аз го зная тъс Котарак. Той си има и котка, и 2 котенца вкъщи, и работи в финансовото. Ама, и само тя как си е. Ни ми работа и не обичам да ги разправя. Ами, какво да ти кажа? Тя е разумание потекла по мед и масло. Една снаха си доведохме, да те пази Господ, до 9-та рода. Моя син я доведи, откакто я довел, все болна, все чамава. Злъчката й била пукната, стомаха й бил нервен, уж болна, пък на втория и седи ти пази. А на втория ден на Коледа да вземи да оплюска половинта рибица на прасето, до аз бях на гости. Ама то да ти кажа, добре, че да походвам. Тук-там, че хората ма похранват, попочерпват, иначе не може не сдържа на ядене. Рекаш си, като е на диета, няма да посегне на сладко, а пък то ни сладко, ни с дърма, ни маджу, нищо не остана, сестро. Викам си, тя на диета, души няма да яде. Да го гледнах отделвата, голямата, тук-там плува по някои камбенци. Боже Господе, малумен излезе то с нашия син. Викам, слушай бе, майка, дай аз да ти избира момиче бе, че ги познавам всичките из града и из околията. А той какво не му приказва? Не, стане. Дигна си дърмите един ден, отиде чак от Габрово я довлече. Ма как сите? Ма хората котка не вземат от Габрово, ма нашия хубосник я дотътри оттам чак. Ами, викам, иди у Попадини и да дойде у вас, че да види какво се казва наредба и фамилии. А той на баща си се е метнал. Кожата му отдал, като него е... Да не го казвам такъв. Айде. Така е. Като не слуша майка, викам му. Я гледай, баб Боню, умен човек излезе да времето. Теб се ожени за тебе. Малко ти били редки зъбити и си понакуцнуваш, ама няма да маршируваш из кухнята я. И децата ти охрани, подредени, и къщата ти оправена, и баб Боню всяка събота с прана риза. Ама
традиции. Детска певческа група Славейче към Народно читалище Слънце, село Алеково, носител на златен медал на втория фолклорен фестивал Фолклорен извор, село Царевец, с ръководител госпожа Пепа Георгиева, ни поднася поздрави с букет от популярни песни.
чувам разни гласове от тук, от там. Не бе ти каква шега, хей, момиче, не така. Значи туя салте, а не река. Оса по-салта, върна си, свикам си нищо. Не търся, просто да си навик, още две живее. Оса по-салта, минава, значи няма мода. Такава, просто да си навик, още две живее. После по-салта, върна си, свикам си нищо. Не търся, просто да си навик, още две живее. После по-салта, минава, значи няма мода. Такава, просто да си навик, още две живее. Александрово, които посещават детска градина Васил Левски в село Алеково, потомци на нашите родове,
ни изненадаха със своето желание да ни поздравят и ето ги пред вас. Тази красива страна България, нейното чудно село Александрово, празник има днес село Александрово, че кой не го знае, на здраве си на розето хай, като море са шини равнините, земята ражда жито благодатно, най-сладки плодове и грозде златно. Най-хубавите песни тук се пеят в моето село Александрово, най-светлите звезди над моето село чудно греят. Аз съм българче и обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мен. Аз съм българче, свободно, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любя, скача и милея. Аз съм българче и расна. Дни велики, славно време, си съм на земя прекрасно, си съм на южа, на юнашко племе.
бащиния дом и родна стряха. Години пусти опустели, най-прекрасното от мен сте взели. Много злато и пари в този свят да има, младостта ми няма да се върне. Много злато и пари
уважаеми гости, драги присъстващи! Днес на този празник в нашето малко село имаме удоволствието да чуем една млада изпълнителка, студентка в Софийския университет, класа на Етиен Леви, носител на национални и международни награди, в това число и на фестивала Звездици за Лора, град Свищов. Как сте, приятели? Как добре ли я караш? Още ли вятъра гониш към някой бряг? Кажи ми, здравей, карам я някакси, даже страхотно я карам. Животът ми вятърна мелница, миг подир ми, дните троши. Налей ми чаша старо вино, стари мой приятелю. Махни с ръка и дай нататък злото забрави. Нали актьори сме театър, театър добър, то малко лош. Ранима струна е душата всяка нощ. Нали актьори сме театър, театър добър, то малко лош. Ранима струна е душата всяка нощ. Здравей, Бойчо, как си? Здравей, как си, приятелю? Как добре ли я караш? Още ли виждаш съня си своя град? Кажи ми, здравей, карам я някакси, даже страхотно я карам. Стичам чужди площади и търся вас, търся вас. Убита как стоят нещата, стари мой приятелю. Махни с ръка и дай нататък злото забрави. Щом тази нощ е толкова снежна, нежен и добър ще е я, за да поемем в пет посоки своя път. Щом тази нощ е толкова снежна, нежен и добър ще е я, за да поемем в пет посоки своя път, своя път, своя път. Благодаря ви. Казвам се Магдалена Петрова и много се радвам, че днес съм тук с вас да поделя вашия празник. Песните, които ще изпълня, са във всички възможни стилове, които сте чули, за да е по-разнообразно и съответно по-интересно. Следващата песен се казва... няма много да нужда да ви казвам, вие всичките я знаете тази песен. Може да пляскате, да пеете с мен, кой каквото реши, може да прави. Вече тази песен е впечатляване, това е зръща. Ще ви дам мен.
хората в устата. Бяла роза ще запича, бяла роза се будите, но пази се ти пази се. Бяла роза ще запича, бяла роза се будите, но пази се ти пази се. Пази се ти пази се. Благодаря. Следващата песен, която ще изпея, е от репертуара на една от най-известните ни световни звезди. Баба Тина Търнър. I'm coming on the turning down in New Orleans, but I never saw the good side of the city until I get to ride on a rainbow queen. Baker will keep on turning, turning around, Mary keep on burning. We're rolling, rolling, yeah. Rolling on the river, rolling, rolling, yeah, rolling on the rolling, yeah, rolling on the river.